Образователните медиатори успяха да договорят с Образователното министерство средства в бюджета, с които тяхната работа да продължи. За проблема и за урязването на средствата говорихме неотдавна в нашето предаване. Колко важна е тази програма и за комуникацията с новото правителство. Ще говорим с образователния медиатор Ева Грекова. Добро утро, госпожо Грекова. Добро утро. Кажете ни сега какво се случи и как се стигна до там, че програмата ще бъде продължена и след 1 юли, нали така? Точно така, да. Ще бъде удължена. Остава... Значи образователните медиатори отново ще бъдат 50% ще бъде заплащането по успех за тях, програмата успех за теб. Останалите 50% от миналата седмица има едно решение, да, по-скоро, да бъде направен нов член в член 52. Това е наредбата за... Няма значение точната името на наредбата, но какво ще разпределим? 50% идват, казвате, от едните средства, другите 50% от МОН, така ли? От образователното министерство. Да, от образователното министерство. Тоест ще бъде гласуван нов член с нова добавка 52В, поне така се надяваме, в който ще бъдат отпуснати останалите 50%. Тъй като по успех за теб на образователните медиатори се назначават за 4 часа със средства до 500 лева. Това означава ли, че сега те ще получават горе-долу колко? 1000 лева ли ще получават и тези 1000 образователни медиатори, за които си говорихме само преди месец, ще могат да продължат да работят от 1 юли? Това ли е добрата новина? Това е добрата новина, да. А сега дали ще бъдат отпуснати, т.е. 1000 лева ще бъде заплатата на образователния медиатор, ще видим в последствие, когато бъдем вече назначени от 1 юли. А всъщност там предполага... ще има специален фонд за издръжката на образователните медиатори? Точно така. Значи с този член 52В, който се очаква да бъде гласуван и прият, тези средства ще бъдат само предназначени за образователните медиатори, т.е. образователните медиатори, социалните работници и помощниците на учителите, но те са средства целенасочени само по... За тези нужди. До сега, това, за което сме говорили в нашето предаване, е, че могат да бъдат съкратени определен брой медиатори заради това, че нямаше програмата да продължи, но колко медиатори сега ще запазят работата си? Имаме ли такива данни? Надяваме се всичките образователни медиатори да запазим като работните брой, си колко места. Са те? Неформално, тъй като не се води статистика на образователните медиатори, горе-долу в системата са около 1100. 1100 се надявате всъщност сега с програмата да запазят всичките места. Всичките места, да, като това са образователни медиатори, които работиме в училищата. Отделно има образователни медиатори, които работят в детските градини. Те са по друга програма назначени. Тяхната програма приключва в края на годината. Тя дали ще бъде удължена и по какъв начин, чрез коя програма, не можем в момента да кажем. Тоест остава още една несигурност за тези образователни медиатори, които работят в детските градини. А сега вие успяхте ли вече да се срещнете, госпожо Грекова, с представители на образователното министерство, те да ви дадат тези гаранции, че програмата ще продължи и съответно как ще продължи вашата работа с новото правителство и с министърът на образованието? Запознахте ли се с него? Последната среща беше във Велико Търново и аз, за съжаление, нямах възможността да присъствам. Представителите на Център за междуетнически диалог и толерантност, които водят всъщност преговорите, имат такива обещания, за които се надяваме. Сега, новата програма, по която всъщност ние ще бъдем назначени, е малко по-различна от предходната, тъй като предходната ние работихме предимно с ученици. Нашата задача беше да ги върнем обратно в училището и да ги задържиме там. По новата програма сега ще имам предимно работа с родители. Не, че до сега не сме работили с тях, тъй като ние имаме доста клубове, говори, нали, буквално за цялата държава, училищата, които имат назначени образователни медиатори, имаме клубове, с които работиме с родителите, но сега приоритета ще ни бъде предимно работа с родителите. Убеждението да ги върнем в... т.е. че образователната система е много важна за техните деца, тъй като мотивацията тръгва от самите родители, а знаеме в малцинствата това не е приоритет. Казахте, че и до сега сте работили с родителите. Какви трудности сте срещали най-често при работата с тях? Много са различни. Като примери, ако може да ни дадете някакви трудности, да дам които примери, сте значи, имали.
тъй като там са много деца и обикновено по-големите деца гледат по-малките деца, така че да могат родителите да работят или самите деца ходят да работят, навършвайки 15-16 години. Ранните бракове също са един много голям проблем в тяхната общност. Значи към момента са предотвратени, говорим в рамките на около една година, около 240 предотвратени ранни бракове. Колко деца успяхте да върнете за миналата или за текущата учебна година обратно в клас, благодарение на вашата работа на образователните медиатори? Ами приблизителната бройка около 1000. 1000 деца сте успели да върнете деца в клас? Да. Като около 14 000 е работата с родители и около 2800 са заплашени от отпадане. А тези деца казват ли, аз искам да ходя на училище, обаче мама и тата казват, няма време, трябва да отидеш да изкарваш парички. Какви са причините тези деца да не са достигнали до образователната система и благодарение на вас те да продължат отново обучението си? Те по един или друг начин достигат до образователната система, тъй като знаете, в България образованието до 16 години е задължително. Но пак казвам, за тях приоритета е примерно да ходят да работят, за да подпомогнат семейството си. Това, че, пак казвам, имат много деца, т.е. по-големите, не ходят на училище, за да могат да гледат по-малките. Това при тях е... Обръща ли се пирамидата благодарение на вашата работа? Защото това е проблем, за който се говорим от много отдавна, но като че ли сега, все по-малко и по-малко са тези, които не посещават училище. Да, мога да твърда, че се връща. Разбира се, с изключително много разговори с родителите. Ние постоянно и с децата говорим. Обясняваме колко е важно образованието, как биха могли чрез образованието да продължат по-нататъка. Има обаче един стереотип при голяма част от малцинствата, които те казват, ние ще завършиме, т.е. ще изкараме 10-ти клас, да си вземе шофьорската книжка и след това прекъсват образованието си. Нашата задача е те да продължат и след 10-ти клас. Има доста в момента, може би в порядъка на около 2-3 години, ромски ученици, които успяват да влезат в университета, благодарение на други неправителствени организации. Не знам дали мога да цитирам имена. Нали, съответно, те са неправителствени организации. Неправителствени, така, че... да, които подпомагат, нали, съответно тези малцинства вече да стигнат и до висшето образование. Има ли обаче достатъчен брой медиатори, които могат да покрият нуждите на училищата, на децата и съответно на родителите? Както казахте, сега работата ви ще бъде акцентирана в работата с родителите. Ами аз категорично мога да потвърда лично за себе си и в училището, в което аз работя, че сме недостатъчно. Ние сме в момента двама медиатори от декември месец миналата година назначени. Работиме с около училището с около 300 ученика, предимно от ромски произход, и абсолютно не е достатъчно двама медиатори да могат да обхванеме цялата общност. Може ли това да се обсъди всъщност с Министерството, така че броят на медиаторите да се увеличава, за да могат да се покриват нуждите, да, за да може и повече деца да се връщат, да, в клас? Да, на брой ученици в училището и, за съжаление, брой ученици, които са от малцинствените групи или застрашени от отпадане, нали, съответно се определя и броя медиатори. Има обаче училища, в които са доста по-малко тези уязвими групи. Като под уязвими групи не разбираме само малцинства, защото и самите български дечица, нали, доста от тях имат проблеми. За съжаление се увеличават тези проблеми на обществото. Било на разведени родители, било от различни етнически класи, родител единия българин, другият друг происход. И това довежда до изключително много проблеми и отпадане наистина, или просто задълбочаване на проблемите. Учениците се затварят в себе си и отказват в един определен период, когато има проблем в семейството, да посещават училището. Госпожо Грекова, чисто човешки, вас какво ви накара да станете образователен медиатор и как общо зато протича един ваш работен ден? Понеже сега зрителите си казват, какво толкова работи този образователен медиатор? Ходи по къщите на хората, чука по вратите ли? Какво точно работите? Да, почти е така. Мога да твърда, че за да бъдеш образователен медиатор се изисква изключително призвание за това нещо. Да можеш да убеждаваш, тъй като от нас изключително се цели, нали, да убедиме на първо място родителите, че образованието е важно, да пуснат децата си на училище, тъй като имаме случаи на ромски момичета, родителите не ги допускат до училище, защото се притесняват, че те ще бъдат откраднати и рано ще бъдат оженени. Това е един стоп. Със всеки един случай
трябва да се подходи по абсолютно различен начин. Изисква се малко психология. Да можеш да мотивираш, да убедиш и да върнеш, нали, детето в училище. Най-вероятно, да, не е родители. Толкова малко, а в основата на всичко е психологията. В основата на всичко, да. Какво казвате на родителите? Ето сега, ако съм баща на едно дете, казвам, няма да ходи на училище, на мен ми трябва вкъщи да помага, да чисти, не искам да я пускам на училище. Какво ще кажете? Значи, първо зависи ли детето на каква възраст е. Нали, съответно започваме, нали, вие имате ли образование? Защото мога да твърда, че в нашето училище също имаме самостоятелна форма на обучение, т.е. родителите на нашите ученици посещават училището, за да могат те самите да се ограмотат. А даваме пример, нали, хора от самото малцинство, които са успяли. На родителските клубове и срещи, които правиме, водиме точно такива успели ромски лидери. Не само, нали, студенти, които влизат в училище, но и успелите бизнесмени, ако мога така да кажа, от тяхната среда, които им дават пример. Правиме такива срещи, убеждаваме ги, т.е. бихме виждали ли сте, нали, еди кой си, нали, съответно, някой път с певци им даваме примери. Т.е. ние трябва да влеземе в това, което тя ги вълнува, тя ги интересува и да им подадем ръка. Поставили ли сте си някакви цели за тази година, образователните медиатори, защото вие сама казахте, че повече от 2000 деца са застрашени от отпадане, да, от образователната система? Да. Ами точно и това може би е целта на новата програма «Работа с родителите», защото наистина нещата идват от родителя. Когато ние убедиме родителя, че образованието на неговото дете е важно, голяма част от самите родители нямат образование или имат ниско образование, завършен начален етап. И убеждаваме ги под различна форма. Т.е. ето вижте, вие докъде сте стигнали, какво правите, това добре ли е за вас, защо трябва вие да сте, нали, лошия пример на вашето дете. Подайте му ръка, ние ще го подкрепиме. И така тръгваме съответно в позиция нагоре. Чудесен завършък на нашия разговор. Наистина, колко важно е образованието и колко отговорна е вашата работа. Благодаря ви много за това гостуване и за този коментар. И аз благодаря.